Здравейте! Аз съм мистер Фанта. И да, днес за първи път започвам да се занимавам с клипове. Така, моля ви, умолявам ви за подкрепа, за сапорт. Да, ако ви хареса този клип, нали, дайте му един лайк, абонирайте се за канала ми и така да ви хареса. Сега почвам оцеляването ми в Майнкрафт. Събирам дърво. О, анчивмото, мерси. Защото играят днеска Майнкрафт. Благодаря. Оценявам го това. Оценявам, когато имам анчивмент в тази игра. Много ме радва. Много. Сега ще вземем още дърво. И така, да. Мяу. Охо. Ау. Защо така? Охо, там. Няма малко кого там да не спра. Също, още нещо. Моля. Просто цифърце, моля също. Без хейтърски коментари. Защото пишете хейтърски коментари, ги три. Това искам да ви е ясно. Друго, какво да кажа? Да кажа, надявам се да не се чувам прекалено слабо или прекалено силно, защото ще стане фейл. Ще стане фейл. Обаче ще видим, ще го правя. Доста дърво набрах. То полезно. Това хубаво дърво. Много бързо се събирам. Харесва ми. Много направо го обичам. Сега... Добре. Си направя... всякакви рази. Опа. Не. Хабиме дърво. За 4 лък... Не. За 2 лъкбенча. Слагаме ето точно... Опа. Точно тук. После ще се разбереме. Меч. Отново анчимът. Благодаря ти, Майнкрафт. Оценявам това, че ми даваш анчимът при всеко красното нещо. Браво, мерси, благодаря. Отново оценявам го това. Обичам анчивментите в Майнкрафт. Просто те въобще не са безмислени, има голям смисъл от тях, дълбок смисъл от тях. Всъщност те са дълбока, просто че няма никъде не мика. Да. Коло се копае бавно с дървена тук. Това е нормално. Както и да е. Сега тук май ще има много кол и ще ме бавим. Сега ще стане нощ. Сигурно. Чайте си намаля звука, че така не става. 100! Ти дут ли си? 16. Кой е наред? Аре! Да взимаме кол. То кол няма свършване, 10 кол вече. 11. 12. Това не е нормално. Мага. Аре, по-бързо е. Аре, бе, кол. Фак. Аре, бе, че какво става, бе? Защо толкова много кол? Би трябва повече да е всичко, мисля. Yes! Така. Сега ще време малко към 20. Да, към 20. Всъщност няма да към 20, защото ми се щупи кирката тогава. Без това ще си направим някакво шелтър там. Так, по-една. И ще си имам там... Ще взема там към. Сега... Майка му стара. Изчакайте един момент. Не ви трябва да знаете къде бях в момента. Преди малко. Ябълка. Ябълка.
fuck? О, си. О, цяло. О, добре. Благодаря, благодаря. О, благодаря. Овца. Тази хубава овца, която е тук. Ще пречукаме. Още се. Хе, малко камък да вземе тук. Да не ползва. И всичко това да прави. Умри, бокук. Овцата падна долу, пак аз. Овцата падна долу, вълната си остана при мен. О, мага. Овцата падна долу, вълната си остана при мен. Това нямаш никога. Трябваше вълната да е с устата. Ама както и да е. Няма се набутвам сега. Да, след това вече. Майка, не спам по корето. После ще му говоря. Чай, искам си. Добре, да пилиш. Супер. Може. Също. Да, ако искате да снимам на South Park да стика в тръд, имаме играта. Играя, смисъл. Но мога да започна наново, за да снимам на това. На South Park. Ако искате, пишете в коментарите. И отново кам абонирайте се за мен. Ще го оценявам го просто. Ако се абонирате. Благодаря предварително. Ела тук, Букук. Ела ти неща. Гледай го, бе. Гледай кафе. Ого, виждам майрата. Утре, в смисъл, другата вечер. В смисъл, аз сега си повтарям смисъл. Добре, сега си направя шелтърче, като направя всички букуци там. Там говоря за печки. Workbench. Пак ли не е в мене, бе? Там печки, често. За козите, ма козите. Я козите. Значи тука. Ето не е там. Окей. Yes! Аз съм MLG. Аз това горе, че тук ще взема камък също. Аз буквално ще направя много малко така къщика. Не, малко да е. Значи, за малко повече на сам. Аре, бе. Това е буклишка работа, човек. Дживиляко. Аре, бе. Копале. Добре, бе, човек. Много ме дразни. Та кирка ще сменя. Защо не сменя? Ще нямам урбен, че ме мързи да се направя. Окей, малък лак. Малък лак. Shit. Окей, оправи се. Сега, workbench ми е чак, там аз съм чак. Тук ми ще го взема. Какво се прави? Няма кой друго да се прави. Workbench ще спрем цим. Окей, workbench е цим. Пак го взехме, не ми преше цим. И да, между другото не съм расист. Всички знаят, че съм. Не, шегувам се, не съм расист. Може би съм. Не, паус. Може би съм. Мък не! Окей, това е нова форма на шизофрения. Добре. Шизофрения. Опа. Единичен, чест да се ми стига, мисля. Опа. Врата. Това е най-важното нещо в Майнкрафт, имате врата. Най-важното нещо е да сте готвени. Гравела. Ако обичате гравел, сте пичо. Гравел е абсолютно най-безмисленият материал в тази игра. Измислям. Защо по дяволите му на някой да щупи блокче и да му падне на главата. Това не е никакъв. Добре, сега... Стана кората тук. Опа! Ябълка. Да, между другото играя на австралийски, ако се чуете. И отново ще ви кажа, да, нагъл съм. Абонирайте се за мен. Окей. Шипски, яко. Легалце. Добре. Сладко се пече. Бълци. Правя някакво торче. Са доста торче. Аз съм само 4. Това смислите. Мага вече дава експи при торчовете ли, Ако е така е готово? Не, банко. Ще да яко. Ще да е. Пълна жалкария. Окей, тук торч. За колко да има светлинка. Цени, ама бал. Да не ме е тъмно като лайно. И тук разбира се, тук един торч ми се пристигна. Тук. Оп.
И така, край. Вземе това. И сега ще лягам да се пъл. Майка му дебен, поне ли... Малко остава, аре с... Това е бълшка работа. Аз си направим един каменни неща. Кирка и меч. Абе, чай две тия анчивменти, че направя. С меча има ли нещо? Няма, хубаво. Браво, аре, лягам да спи. Ето ми ги всички. Защо подявалите ми трябва анчивменти? Окей, ще спирам епизода тук. Епизод да, тук. Надявам се да ви е харесал. Аз бях Мистер Фанта. И да, ще по четвъртия всъщност. Харесайте клипа. И се абонирайте за мен. Да, знам, жалък съм и съм нагъл. Аре, чао. И съм убит. Шегувам се. Чао.